Вера е родена в Филаделфия през декември 1997, на родители от Пуерто Рико Лус Куевас и Педро Вера. Пожар избухна в дома им 10 дни по-късно, предполагаемо резултат от дефектно окабеляване, след което не беше открита следа от Вера, никаква разпознаваема човешка тъкан в изпотрошената спалня, където тя спеше. Бебето се смяташе за мъртво според доклада на съдебния лекар, напълно изгоряло от огъня. Майката на Вера обаче отказва да повярва на това и 6 години по-късно, на парти за рожден ден, тя забелязва дъщеря си и разпознава усмивката й, тръпчинките й, духа и вярва, че това е кръвта, казва Вера. Куевас взе няколко кичура от косата на момичето под предлог, че има нещо уловено в тях и представи доказателствата си на полицията, молейки за ДНК тест. Те разследваха и в крайна сметка потвърдиха истината. След седмици Делимър беше върната в Куевас, а Корея беше в затвора, обвинена в отвличане. Не е изненадващо, че историята избухна, стана национални новини, международни новини, а след това и филм на Дисни, направен за телевизия. Беше празнувано като щастливо, чудодено събиране и свидетелство за любовта на една майка. Истината, разбира се, беше много помрачна и трудна. Как да не бъде? На 6 години Вера трябваше да започне напълно, с нови родители и нови братя и сестри, в нов град, ново училище, нов език. Истинските й родители не говореха английски, а Вера не говореше испански. Дори ново име. Мразех Делимър в началото, казва тя. Какво е това, Делимър? Делауер. Хората ми се обаждаха, а аз не ги поглеждах. Исках старото си име. Наистина дълго време почти си мислех, че този нов живот е временен, продължава тя. Имах една моя снимка с старите ми братя и сестри на плажа и я гледах и си мислех, о, ще се върна и ще ги видя отново. Медийните изображения показват мен и новото ми семейство да се прегръщаме и целуване. Общественият отговор беше, хайде да правим снимки, хайде да правим филми, но нямаше подкрепа, нямаше терапия, нямаше ресурси. Никой никога не седна и не ни каза, добре ли сте, имате ли нужда от помощ. Полицията и обществеността се съсредоточиха върху самото отвличане и спасяването, загърбвайки 6 години между тях и очевидните предстоящи предизвикателства. Ранните години на Вера като Алия имаха странност, която тя чувстваше, но никога не разбираше. Тримата й братя и сестри бяха много по-възрастни, двама в тинейджърските си години, един поблизо до 30 и Корея беше до голяма степен отсъстваща самотна майка, която работеше дълги часове в аптека. Вера прекарваше повече време с разширеното семейство, отколкото с човека, който смяташе за майка си. Изненадващо, от всички в семейството Каролин е тази, която помня най-малко, казва тя. Мисля, че травмата има начин да блокира определени хора от живота ви. Спомените, които Вера има за Корея, не са само добри. Тя имаше голяма личност, казва Вера. Тя като цяло беше много харизматичен, забавен човек, но също си спомням, че бягах от нея. Корея можеше да бъде жестока. Тя имаше този колан с малки кръгове по него и когато ме удареше с него, имах отпечатъци от тези кръгове по тялото си. Партньорът на Корея обаче плашеше Вера най-много. По-късно чух, че е починал от свръхдоза хероин. Не съм сигурна дали беше на хероин, когато живеехме заедно, но това би обяснило много. Той беше много, много по-дълг психотичен човек. Вера отдавна беше надраснала малкото си легло за малко дете, което беше в спалнята на двойката, така че през нощта сърфираше в леглото, без да има собствено място. Чувствала ли се е обичана от Корея? Не наистина, казва тя, но до ден днешен съм човек, който преглъща чувствата си. Опитах се да бъда възможно най-щастлива и оптимистична. Мисля, че отричах много неща. Тази случайна среща с Куевас, нейната истинска майка, на парти за рожден ден на член на семейството във Филаделфия, е ясна в съзнанието на Вера. Гравитирах към нея, казва тя. Спомням си, че си помислих, тази дама е толкова красива, но този момент на Дисни беше посложен от викащата кръв. Куевас беше видял семейното подобие на Вера, но също така бе разбрала, че жената, която твърди, че е майката на Вера, е била в къщата им в нощта на пожара. Корея беше в далечна връзка с бащата на Вера, Педро Вера. Защо и как тя е отвлекла Вера все още не е известно, въпреки че документалният филм изследва няколко възможности. Единият е копнежът й да бъде бременна отново и историята разказвана от приятели, семейство и дори болници, че е бременна, когато не е била. Друго е нейното дълго криминално минало и фактът,
че е била изправена пред обвинение за кражба и палеж, запалване на огън в кофа за буклук от работното си място. Раждането на новородено бебе можеше да изпечели по лека присъда и да я спаси от затвора. Най-мрачната, най-вредна теория и тази, в която майка и Куевас вярва и до днес е, че отвличането е измислено и извършено както от Корея, така и от бащата на Вера, Педро. Според Куевас той никога не е вярвал, че бебето е негово, баща не е посочен факта за раждане на Вера. Двойката се раздели през годините, в които Вера беше изчезнала. Педро Вера категорично отрича каквато и да е роля в отвличането на дъщеря си и никога не е бил обвинен, но това беше още един емоционален слой, в който Вера трябваше да се ориентира. Въпреки че беше върната в Куевас и новите й братя и сестри, трима братя, тя прекарваше всеки втори уикенд с баща си. Беше наистина трудно и противоречиво, казва тя. Можех да разбера защо майка ми повярва на това, което направи, но не исках да повярвам, така че просто го блокирах. Баща ми беше като голямо дете, той е забавен, страхотно е да е наоколо, беше като да излизаш с брат или с сестра. Майка й беше поръсналата, тя е толкова силна латиноамериканка, казва Вера. Тя беше супер строга справо, тя ме беше загубила веднъж. Тя се страхуваше да отиде във външния свят. В новия си дом Куевас се погрижи Вера да има собствена стая. Братята й, всички доста близки до Вера по възраст, трябваше да споделят. Майка ми каза, че съм момиче, имам нужда от уединение. Вера за първи път опита испанска храна в огромни количества. Не си спомням страхотни ястия в Каролинс, спомням си, че бях толкова гладна, че брат ми трябваше да сподели половин торта с мен. Казва тя, истинската ми майка сервираше ориз и боб, сякаш ям за трима, и ми казваше, че трябва да изям всичко. И за разлика от Корея, тя също поддържаше много чиста къща. Трябваше сам да си оправиш леглото и да си измиеш чиниите. На 8 сама си перах прането. Сега Вера го вижда като трудна любов. Майка ми не е супер топла и пухкава. Тя не е скучен човек. Прегръдките са неудобни за нея и тя не казва «обичам те», тъй като не е възпитана по този начин. Тя имаше различни начини да го покаже. Като дете обаче Вера понякога се чувстваше сама. Спомням си, че на 9 години си мислех, няма да разчитам на никого, ще бъда независим. Когато бях на 12, майка ми и аз наистина се сблъскахме. Наистина бях започнала да обработвам всичко това, че бях отвлечена, че наистина се е случило, бях много, много ядосан човек. И аз имах моите тинейджърски хормони, не чувствах, че има с кого да говоря. Започнах да се спирам и да изпадам в депресия, но в културата на майка ми този вид емоции не съществуват. Изсмукваш го и продължаваш да се движиш. В крайна сметка Вера напусна дома, за да живее с баща си, но тази връзка също се разпадна. Скарахме се и той каза в един момент: ето защо майка ти дори не те иска. В този момент почувствах истината и избухнах. Влязох в спалнята му и съборих всичките парфюми на мащехата ми на пода. Това беше единственият път, когато баща ми ме удари. След това тя отиде на грижи. Имах 15-тия си рожден ден в групов дом и нито един от родителите ми не се обади. Животът ти се беше отклонил далеч от филмовия сценарий. През следващите няколко години Вера почти се отгледа. Продавах вестници, работех в мексикански ресторанти, прекървах време в груповия дом, след което се разпадах. Наех стая в апартамент или щях да отседна при кръстника на приятел, който всъщност беше хищник. Дълго време се чувствах недостоен, незаслужаващ определени неща. На 19 години Вера беше в насилствена връзка и живееше в един от най-опасните квартали на Филаделфия. Гаджето ми отиваше в магазина на ъгъла с пистолетна кръста. Беше като Дивия запад, а той беше луд, казва тя. Но на 20 тя някак намери сили да преобърне живота си. Нещо се промени и мисля, че просто се разболях от себе си, казва тя. Писна ми да се самосъжалявам, да бъда жертва. Наистина осъзнавате, че не всеки ще се чувства толкова зле за вас, колкото вие за себе си. Трябва да приемете това и да се справите по-добре. Станах много позряла, спестих парите си и един ден, когато приятелят ми беше на работа, грабнах нещата си и излязох. Вера наема собствен апартамент, беше с размерите на килер, но беше мой и ми хареса. Малко след това, през 2018, тя се запознава с Исея, мъжът, който сега е неин съпруг. Докато насилникът ми ме изолира още повече от семейството ми, майка ми го беше срещнала за кратко и не го хареса. Исая ме приближи поблизо до тях. Започнахме да излизаме повече с семейството ми.
Сега са близо. Баща ми живее в Пуерто Рико, но ми се обажда и ще си поговорим един час. С майка ми говорим няколко пъти седмично. Прекарваме празниците заедно. Братята ми са най-добрите ми приятели. Вера казва, че участието в документалния филм е било лечебно. Може би най-вълнуващата част от програмата е свидетелството на Антоанета, Леля, която осигуряваше по голямата част от грижите за децата и през 6-те години на Вера за Корея, само за да я загуби напълно, когато отвличането излезе наяве. Програмата ги върна в контакт и вече имат семейно WhatsApp. Това също така позволи на Вера да седне с баща си и да попита дали той е замесен в отвличането, нещо, което никога не се е чувствала способна да направи преди. Майката на Вера не искаше да бъде заснета, нито Корея, която получи присъда от 9 до 30 години за отвличане, която тя вече е излежала. До края не се появяват ясни отговори. Приех това, казва Вера. Това е единственият начин да продължим напред. Трябва да се съсредоточа върху моето, точно сега. Животът ти е доста спокоен, което и харесва. Като дете бях супер общителна, но сега съм по-скоро интроверт, казва тя. Все още живееща и работеща в Филаделфия, Вера споделя дом с съпруга си и 11-годишния си доведен син. Прекървам по голямата част от дните си в работа от вкъщи с кучето и котката си. Понякога забравям, че всичко това се е случило. В крайна сметка тя прерасна в оригиналното си име. Като възрастна обичам името си. Никога не съм срещала друга Делимър, казва тя. Тя също така откри, че в крайна сметка много прилича на майка си. Въпреки че Куевас липсва във филма, тя е там, в сърцето му тази жена, която е загубила детето си по невъобразим начин, след което е намерена и отново се е борила за нея. Майка ми ме е научила на толкова много неща, казва Вера. Имахме своите трудности и тогава не го оценявах, но тя ме научи да бъда силна, как да бъда независима, как да се грижа за домакинство, как да се грижа за дете. Имаме същия смях, същото чувство за хумор. Когато проявявам малко отношение към съпруга си, винаги казвам, обвинявайте майка ми, получих го от майка ми.